Тази седмица в Агрофорум ще видите. Уникален експеримент показва, че при сеитба на слънчоглед с висока скорост резултатите от жътвата са впечатляващи. Сколко ще повишите добивите, ако използвате капково напояване при зеленчуци и тютюн. Уникална система за регулиране на налягането в гумите на тракторите е последната новост в агроиндустрията. Какви са предимствата? Близо 500 кг на декар добив от слънчоглед получи земеделски производител в община Гулянци. Ще ви покажем някои от участниците в конкурса «Трактор на годината». Тези и още теми гледайте в предаването Агрофорум по Агро ТВ.